Наскоро се раздробих по интернет и попадах на доста интересни истории. Причината за проучването ми беше един пост в случайен форум за общи приказки. Постът беше озаглавен "Трябват ми пари спешно", с главни букви. Няма да цитирам цялата публикация, защото имаше доста нецензурирани изказвания, но основното послание беше, че ако някой не помогне на авторката с 200-300 лева, възможно най-кратък срок, тя ще прибегне до крутни мерки, засягащи нейното психично и физично здраве. След като прочетох поста, в първия момент си помислих, че е някаква шега, но в последствие открих, че уеб форумите са пълни с подобни статии и молби към непознати хора за финансова подкрепа. Замислих се, колко ли трябва да си отчаян, за да паднеш толкова ниско? Да молиш случайни интернет потребители за пари. И то става дума за млади хора, интервал от 14 до 25 години, така и за по-възрастни. Голям брой от постовете, първи отговор, разбира се, беше очевидния. Осъзнай се малко и си намери работа. И винаги в отговор на това последваше едно адски дълго и добре структурирано оправдание. Защо всъщност това е абсолютно невъзможно? Нямам пълнолетие. Не искам да работя за мизерна заплата. Не ми се обаждат, когато кандидатствам. Не ме одобриха на интервюто. Жалко е човек, като се замисли до какви крайности прибягат хората. Да търсиш пари от напълно непознати интернет потребители. Жалко е, че това може би е само малък процент от хората, които реално имат нужда от повече пари, само за да си купят шал за ледената зима и да хранят и обличат децата си. Това, което разказвам, разбира се, е една крайност, но истината е, че в България безработицата е едно от основните притеснения на обществото. Статистиките го потвърждават, а може би всеки от вас го изпитвал поне веднъж в живота си. Лошото е, че се стига до там, тинейджери на по 17-18 години, вече да им е познато това чувство. Чувството да имаш нужда от пари, да се опитваш да намериш доходна и същото време удовлетворяваща работа, но и накрая да свършиш някаква зле платена длъжност, на която не можеш да получиш никакво професионално развитие. Или въобще да не успееш да си намериш работа. Дори хора, които са добре квалифицирани, понякога работят неща, които нямат нищо общо с техния опит и познания. Наскоро ми разказаха една история за момче на 27 години с висше икономическо образование, който в момента работи като шофьор на бокучийски камион. Това си е направо странна длъжност за човек на тази възраст. А защо всъщност се случват такива аномалии у нас? Според мен причината за това не се корени до голяма степен в липсата на работни места. Постоянно излизат статии в интернет, които казват колко е голяма липсата на качествени кадри и как на голяма част от фирмите не им достигат работници и специалисти. Според мен по-важният аспект на проблема е в липсата на някои специфични умения у хората, които не са им заложени нито в средното, нито във висшето образование. В една хубава книга на американски автор Оуен Херч, той казва, че за всяка една професия човек трябва да притежава минимум 3 умения. Първото от тях е, както той го нарича, когнитивни умения. Това са базови умения на една професия, тези, които отличават от всяка друга. Например, докторите знаят анатомия, инженерите трябва да разбират електротехника, програмистите трябва да знаят програмни езици. Вторите необходими умения са техническите умения. Те са по-тясно специализирани за дадената длъжност. Медицинските сестри трябва да умеят да бият инжекции, антенните инженери трябва да знаят как точно се проектира и тества една антена, уеб разработчиците трябва да са запознати с съответните уеб технологии, които длъжността им изисква. И последните умения, които трябва един работник да притежава, са комуникативните умения. Те са свързани с умението за работа в екип и ефективната комуникация с началници, колеги и клиенти. И тук въпросът, който трябва да си зададем е, къде получаваме тези умения? Първите 2 части може да се получат от гимназиалното и висшето образование. Също така и от стажове и практики, но пък те не винаги са достъпни за всеки. Но комуникативните умения се придобиват най-трудно. За тях не те подготвят нито в училище, нито в университета. Тях може да ги придобиеш единствено сам, докато трупаш житейски опит и сменяш длъжност след длъжност. Но как на практика големите корпорации разбират каква част от тези умения ние сме придобили и можем да прилагаме? Отговорът е очевиден. Това се случва на интервюто за работа. Там те оставят в ръцете на добре обучени хора, които в рамките на половин час бъркат дълбоко в съзнанието ни и извличат информацията, която им е необходима.
Предполагам, на всеки от вас поне веднъж му се случило да бъде въртян на шиш от представител на отдел човешки ресурси, без да знае как да отреагира. Спомням си моето първо интервю за работа, което протече като половин часов разпит, който разискваше както личния ми характер, така и инженерните ми познания. А кандидатурата ми беше за обикновен общ работник. Конкуренцията за повечето длъжности е доста голяма. По последни статистики 41% от населението в трудоспособна възраст са без работа. Дори най-непредизвикателните длъжности имат голям брой кандидати и човек, за да успее, трябва да се отличи по някакъв начин. Трябва да демонстрира, че притежава трите основни умения, които всяка длъжност изисква, и да го направи бързо и ефективно. По този повод съм подбрал 3 неща, които според мен е важно всеки да има в задния си джоб, преди да отида на интервю за работа, и сега ще ги споделя с вас. Първото е проучване. Много хора отиват на интервю за работа без да знаят нищо за компанията, в която кандидатстват. Това е нещо лесно различимо от интервюиращия и може да направи много лошо впечатление. Хубаво е да се поинтересува за неща като каква е дейността на компанията, по-специално скорошни дейности, нови продукти, както и планове за разширение и развитие, също и конкурентоспособни фирми. Второ, планиране. Има стандартни въпроси, които се задават почти на всяко интервю. Не може на въпроса имате ли препоръка от предишното ви работно място да отговорите да, препоръчка ми да си търся нова работа. Трябва да се подготвите предварително за някои стандартни въпроси като разкажете повече за себе си, това е много гадно. Защо искате тази работа? Какво умеете най-добре? Какви са вашите слабости? Отговорите за всеки ще са строго индивидуални, но е важно да са осмислени и положително настроени. И трето, представяне. Твърди се, че има интервюиращи, които могат да придобият първо впечатление за вас в първите 30 секунди от запознанството и да преценят изхода от интервюто в първите 4 минути. Първото впечатление може да се разбие на две компоненти. Представителен външен вид и език на тялото. Според мен е необходимо човек да се съобрази начина, по който е облечен, с длъжността, за която се бори. Дали да е по-официално или по-ежедневно. Тъмните тонове придават повече тежест. Хубаво и грима да бъде сведен до минимум. По отношение на езика на тялото правилата са безброй. Може би най-приложимите от тях са силно ръкостискане. Това ви кара да изглеждате уверени в себе си. Настанете се удобно на стола, гледайте да не нервничите. Избягайте да си играте с химикалки и други предмети около вас. Също е хубаво да вземете поза, наподобяваща тази на интервюиращия. Това създава чувството за комфорт. Усмихвайте се, това е много важно. Показва, че сте спокойни и добронамерени. Не нарушавайте личното пространство на интервюиращия. Седнете само, когато ви покани, и не слагайте багажа си върху бюрото му. По мое мнение, спазването на тези прости правила, проучване, планиране и представяне, може драстично да повиши шансовете за успех. Независимо от длъжността, за която кандидатстват, хората трябва да дават всичко от себе си, и ум, и сърце, за да постигнат амбициите си. Били те да станат политици, или да станат чистачи на улиците. Важността на тези неща се крие в това, че човек, когато има добри когнитивни и технически познания, колкото и добри когнитивни и технически познания да има, ако няма достатъчно подготовка, за да ги представи добре в правилния момент пред останалите, той няма как да бъде оценен. Когато знаещи и можещи хора не са достъпни за обществото като цяло, как може то да върви напред и да се развива към нещо по-добро? Да развива икономиката си, да развива здравеопазването и всички останали аспекти, които са от крутна важност за живота на всеки гражданин. Това развитие от своя страна ще окаже влияние на стандарта ни на живот, ще намали безработица, ще покачи заплатите и помощите към нуждаещите се. Всичко това е един затворен кръг, на който ние трябва да обръщаме внимание и да се движим по него, за да постигнем един баланс, в който всички ще си помагат, всички ще живеят щастливо и ще могат да си позволят един спокоен живот, изпълнен с занимания, които са им интересни и удовлетворяващи. Ние всички имаме нужда от промяна към нещо по-положително. Ние всички сме хората, които можем да положим основите за осъществяването. Чакам сега мен отзиви. Аз ли? Да. Като цяло, добре започна, историята ми хареса за девойката, добра беше след това статистиката за младите хора, за безработицата. Хубаво беше след това концепцията за това
трите принципа в една професия, какво трябва да можеш да правиш, за да я правиш тази професия. Обаче, цялото това, както казва човека, копи-пейст, историята за ходене на интервю, изобщо нямаше работа тук, въобще аз не виждам каква е логически. Това беше някакъв пълнеж, дето изобщо не трябваше да е тук. И другото нещо е, че даде 1600 примера, които капитан е казал 3 примера. Ще мине през речната структура, това е препоръчително, добре. Само да му отговоря на него, значи това е реч, къде я писах за нашия курс, за първото ниво. И просто ги сглобих нещата, нали, да стане по модела за това. Не знам дали съм прав. Така, частично. По-скоро не си, но има доза истина. Според мен трябваше основните точки да наблягаш на тях, но да не си толкова обстоятелствен във всяка една от тях. Да. Защото прекалено обстоятелства определено. В даден момент се забравя това, което си казал преди това. Просто са си коренно различни са като аспекти. Не знам. Не мога да кажа честно. В смисъл, просто бях на друго място, за което се извинявам. Благодаря ти. Супер полезен си. И на мен също ми хареса началото, започна структурирано, с интрига, нали, с нещо интригуващо. След това успя да развиеш, нали, в този смисъл подкрепям на Ки мнението, но в един момент тотално ме изгуби. Освен това, според мен и самата структура се разми не само в обстоятелствеността, но и посоката сякаш в един момент започна да лъкатуши и се изгуби идеята на къде искаш да стигнеш. Премина през теми, които изведнъж се появиха и не беше ясно защо там. Това ми е в общи линии. Не знам какво се вижда. Така, значи, прав е наистина, просто наистина понякога да се загуби меселта. Значи в началото наистина добре започна. Грабнаме това нещо. Добре се развиваше, но просто наистина прескочи така тая темата стана... Добре, по отношение на монолитичната структура, която преди малко обясних. Ами да, значи почна с общото, да, със сигурност почна. Първо започна с конкретно нещо. После мина към общо, после мина пак към конкретно и после вече беше общо за, примерно, конкретно за работата с интервюто, което не знам наистина как се връзваше просто цялото. Може ли аз да кажа нещо? Да, Имам два примера. не ме кажа колко, за да знаем. Имам два примера, от които нямам никаква печалба. Да? Два примера. Така. Всичко, което каза, това е абсолютно вярно. Не го е преживял. Душ, здраво. Това е малко... Първия пример бях една вечер, спим с жена ми и ми изведнъж на това заведение, който няма висше образование. Ми каза, шефе, на бара седат двама на 14 февруари, един я дава визитка, министър на отбраната на България, другия министър на отбраната на Грит Британ. Да им намеря ли маса? С две мадами са. И аз му казвам, те ако искат маса, ще се резервирали. Предварително, щом са на бара и се натискат с две мадами, няма записвай. Говорим за Да. хора тук. Ако са искали, ще ли да си резервират маса? Първия вариант, никой сгода няма тази работа. Втория вариант, не ме записаш, защото се забравяха на втория. Дай пауза. Те забравя какъв е втория.